could be us. So back to what I was saying. Could be us. И здравейте хора, аз съм Ники Еди. Днес сме на Едивака 1, 2, 3, 1. Здравейте хора и почваме епизод, как се казваше? Не знам, Don't Die. Хайде да е Айран епизод. Епизод Айран и днес ще правим къща, това решихме. Да. Днес ще правим една къща. Не само да си правим малко настройките, че така е малко досадно. Опа. Къде е моя? Чакай, че крафтим тейбъл ни в тази Аз ги взимам пещера. споко. Ок. Аз взимам едната. Чакай да си сложим работите. Аз взимам едната печка, а ти взимай другата. Фак. Взех ли крафтинга? Идваш? Да. Ай. Къде сега? Али, нас става тъмно. Аре, ходим да търсиме село. Искаш ли? Не, аре да правим къща. Абе, айде. Поне да намериме гладко място. Няма да спиме, няма да осветяваме, просто ще търсиме така нещо. Чакай да пусна зомбитата. На колко? Найди изи. Изи. Добре. Идвай по мен. Защо си ми бъгнат? Аха, добре. Не съм. Просто е на едно место. Айде, оди. Хора. Сигурно хора, това е някаква грешка заради интернета, май. Чакай да се обиколи. И да след слагам мотора, чува малко, че. Няма смисъл си ги харчиш. Но пас толкова трудно да намериш един кол. Ай, може да си направиш даже. От дърво. Чоркал да направиш кол. Да, чоркал кол. Чупиш ли ги? Не. Добре, само така. Представи си зомбите да можеха да ги чупат. Овце. Убийки, може да имаме легла. Добре, Ай, тази големата трябва да порасне. Колко вълна имаш ти? Аз съм имала 3. А ти колко имаш? 0 имаш. Още една. Само имам още една вълна. Ето си, искаш да ти дам черната. Добре, остава ни само още една и ще имаме легло. Ето, чупи си. Ето, има една бяла овца за тебе. Моля, как порасна. За тебе също Ще имаме легла, супер хора, готини. Я ти я уби. Добре, ще убия. Не, чакай, ще убия белата. Добре, сега си правим легло. Да вземем Ето, сега. вземи и тази вълна, ако искаш. Добре, сложи крафтинга. Ето. Тук може Готово. Разпиме тук, ама за сега. Само си леглото. Да, трябва да си направи едно легло. Добре, тук. Нямам дърво и ще ми дадеш. Да. После го дай. Хвърлям го. Ето. Мерси. Добре, лягай. Не мога да се остави. Те тук го остави леглото. Айде аз го остави вече. Бе, тук става. Легнах. Да. Добро утро. Добре, дай дървото. Това не е задължително да ти го давам. То... Нали, като намерим някъде къща. Добре. Умисих си тази бяла бреза за... Ти викаш, ако намериме къща. Па искай да кажа. Ти да намериме къща, верно. Крипър са за тебе. Крипър. Бой. Губи. Той гони мене. Добре, аз идвам. Бъгна ми. Идвай. Не мога. Рипам водата, рипай. Къде си? Водата. Факел един скелет ме стрелял. Не знам. Мраза се. Идва. Ела тук, ела. Я влизам във водата. Ще там не мога да ме бият. Влизам в вода. Намерих друг байом. Хора, този клип сигурно ще бъде някъде. Колко мислиш време, Ники? Колкото толкова. Колко ни изкефне. Или колко... Пишете в коментарите дали ви харесва клип, ако сме пропуснали нещо си. Веднага пишете, примерно, пропуснахте някое село. Диамант или айран или нещо си там. Да, или... За айран може да не пишете. Не, може да напишете се пък. Добре, ти излезе за прозорци. Да.
Имам 8 пясък. Нищо не О, виж, какво намерих. Какво? Онова там. Шугър? Отивам да го изкопам, да. Да, и аз го виждам. Аз го видях даже много отдавна. Там те тоже ще го изкопам аз там. Тия двата Добре, да. някъде да си направим къща. Те двата ще ги изкопам аз чули. Добре, намали си звукът, че е много гадно. Ти въобще не се чуваш. Нали, да, клипа ти въобще не се чуваш, а звукът ти е на макс. Сега се чувам. Намали го все пак, много е гадно на някой. Даже аз го чувам прекалено си. Така, аз съм ето там. Има до мен крава има за крава, теб. да, знам защо. Трябва да сбираме месо. Не трябва. Мани, Когато гледам в този епизод, няма да мога постриме толкова къща бързо. Да, добре. Чух зомби скелет. И аз. Чудно ми откъде идват. Аз малко си да весели. Аз ги виждам. Къде? Вече не махнах се. Аре, да търсим село. Абе, по-добре да се направим някаква къща. Ела. Искам да намерим гладка земя. О, намерих тикви. Обичаш ли тикви? Да. Ще копам и аз една. Боби се. Той има точно две. Тази горната е за мен, тази. Добре. Аз я взех. Ти ми взе тиквата, дай си ми тиквата. Чакай. Как ти я дам, аз ще я сложа. Добре, аз ще щупа. Да не я взема пак. Добре, айде. О, намерих още ротан флеш. Какъв ротан? Това е ротан флеш. Това е шугъркен. Айде бе. Дава. Чакай ме. Галка пауър. Мале, тук няма ни... Хора, абонирайте за канала, абонирайте за Ник Ген, Дивак 1231 и кой друг остана. Никой. И за 30 TBG. За нея може и да не се. Може, ако искате. Ваш избор не мога да ви казваме, нали? Да, до тях Не сме- не са и готини каквото Да. оцеляване. Добре, да не говорим за това, сега да говорим Абе, за бе, искам Майнкрафт. някакво поле. И аз тук само дървета. Нищо не виждам. Почти да е. Някакво поленце е с дърви. Идваш ли? Да, Кажи ми, когато си отгод, няма много. добре. Добре, аз сега не виждам поле. И аз не виждам. Не е нужно да крещиш. Аз не креща. Да, бе. О, пещерала. Само това да не е пак, се струва ми се, че в нея ще има нещо. Идваш ли да проверим? Да. Струва ми се, че... Ти бъди първи Ау. час святка. О! Айрон. Ей, дай нека. Пази се. Да, ти ще го изкопаеш, макар. Оно само е беше един. Остави го, няма да го взимаме. Та пещера само да не свършва, моля. Още не е свършил. Но торчовете скоро. О, вече свърши. Има кол тук, ела кол, ако искаш. Къде е колът? Ето го. Та пещера и свърши. Къде е колът? Е тук. На мен ми е бъгнато и аз не го виждам. Просто копай. Та мина е много малка. Не, много е голяма. Чакай аз да покопа малко кол. Как нямаме късмет? Гадни мини има. Добре, аз излезнах вече. Хора, гледам времето, май скоро ще трябва да приключваме епизода някъде. И после направим още един. Айде, аз да. излезнах. Чакай, изкопам и толкова кол. Какво правиш? Торчо. Какво друго? Добре, айде.
Добре, хора, май в този клип, като гледам, няма да правим къща, може в трети епизод. Да, защото вижте колко байоми има. Не може ли един байом с поле? Остава видим един байом за село. Аре, поне и село ще живеем там в селото. Какво ни пречи? В принцип селото има по-големи проценти, защото има повече къщи, а като направим една. Ние хора може да направим и село, ама няма смисъл да направим село. Ако сме в пакта, може. Да, ама много време ще отнеме за село. Ай, няма да стигне толкова време за село. Вълк, внимавай. Не дай да ги биеш. Няма ги бия. Проверявам си инвентара. Чакай само нещо видя, че... Идваш ли? Да. Поле! Поле! Супер, може да има село. Коне! О, тук може да има село. Яко. Кол! Ела! О, пещера. О, Трябва да... Имаш ли някакви опечени пържоли? ти? Не! Аз съм на много малко живота. Имам само една. Дай ми я. Айрън! Най-накрая. Крипър. Станах на един живот. Ето храна, ето. Ще паза, внимавай. О, майко. Аре, дай ми я. Първо ще взема ротърфлекс. Не! Гадо, с отровния път ще заради живота малко. Пази ме докато аз се опека 2 пържоли. Добре. Аз нямам какво да сложа, имам 17 пръчки, тях ще ги сложа. Кол имаш? Нямам. А тогава какво тогава като изкопа кол? Да ти го Ако изхарчиш. направиш на този човек. Пази ме, моля, плиз. Пазя те яш. Аз ще ти изкопа малко от такова, че вече сега ще ти запълни животите. Почва ти се пълнат, не ти трябва вече. Изкопа малко айрон. Да, за мен не. Едно път се научи, па е много. Намирали сме по стакове айрон. Вау, кабел, стон, колко е изкопа. О, яка пещера. Ако има диаманти, ще се гръмна. Почва и още надолу. Чакай ме, бе. Виж? Извинете, там е господа. Ето продължава още надолу. Добре, ако намериш айрон, дай аз да го скопая, че... Добре. Ама ясно. Ау. Извиняй, исках да слушаш един торче. Не, че не. Гадос! Аре, стига, бе. Чакай, ела. Да, верно, винаги има. Тук се махаме, не виждам нищо. Абе, това е всичко от епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете един палец нагоре, да се абонирате за двете страници, за Дивайка 1, 2, 3, 1 и за мен, Ники. И това беше всичко и чао, хора. И чао.